Господи, моля ми ти за брат Димчо. Не знаем и причината. Той подозира, че магиосници го кълнат и го правят нещо. Ние ти молим, ако наистина магиосници го кълнат, клетвите им да се върнат обратно. Както е писано в Божието Слово, не знам къде беше, забравих го сега, в Еремия или в Езекиил ли беше. Клетвите на магиосниците да се върнат и да се забият в собствените им тела, на жежените им стрели. Така и Димчо да бъде развързан и освободен, ако има хора, които го кълнат, и магиосници, които му желаят злото и му желаят смъртта. Ние те молиме, Господи, ако срещу който и да е човек тук, на това място, който седи сега или посещава нашите събрани, се правят такива магии и се кълнат да умрат, ние те молим да върнеш клетвите на главите им и те да не умират, но да ги докараш така да ги притиснеш, да им се ви страшен, че да се покаят и да бъдат спасени душите им. Слава да бъде на името ти. Благодарим ти, Господи, че пак ни събра на молитвено събрание. Благодарим ти, Боже, че си ни опазил живи и здрави, че ни пазиш по пътищата, че ни изцеляваш, че ни храниш за водата, за въздуха, за облаклото, за слънцето ти благодариме. Господи, прости ни, че не се молихме от тия наводнения да няма жертви. Ето има жертви. Сега те молим, Господи, ако занапред България има наводнения, природни бедствия, земетърси, те ще дойдат, защото ти си казал, че те ще дойдат. Че ние ще чуем и за земетресения, за войни, за бедствия, за наводнения. Но ако има такива за напред България, молим ти да бъдат без жертви. Амин. Благодарим ти, че имаме тая възможност. Благодарим ти на ръководството на Конгрешанската църква, че ни дава този салон. Да се молиме, да се събираме в Твоето име, да се получаваме в Евангелието, в Твоето Слово. Господи, бъди с нас тази вечер, ръководи ни, пази ни, помагай ни, помогни ни да помним пред кого стоим, да имаме в сърцето си вярата в Божието Слово, че Ти си между нас, че Ти ни помагаш, че Ти ни слушаш и така да пееме, като че ни в Твоето присъствие и се намираме без да се надвикваме. Така да говорим, че като че ни сме при Тебе в Твоето присъствие. Молим Те, Господи, ако некого сме укорили, ако сме обвинили, осъдили, наругали, оскърбили, молим Те да ни простиш, а и на нас ни давай сили да прощаваме. Да прощаваме на всички, каквото и да са направили срещу нас. Слава да бъде на името Ти. Амин. Има предложение да се молим. Какво е това? На Симеон. Майка му в момента има COVID, тя се казва Амина. Молите се на това. Какво има? COVID. COVID? Да, в момента тя... На Симеон майка му има COVID. Добре, ще се молим. Къде отиде този брат голема тук? Предложение, отворено писмо до църковните служители. Ако някой депутат се появи във вашия храм, не го приемайте, не извършайте общи церемонии и дори не го погребавайте до по-християнски, защото извършват църковни престъпления. Тук искам да ви прочита нещо от устава на църквите. Църквата пази неутралитет към всички политически организации. Запомнете го това. Това нещо не може да го приемем. Църквата пази неутралитет към всички политически организации. Не може църквата да стане на страната на БКП. Ели на страната на Путин, ели на страната на Зеленски. Не е това наша работа. Нашата работа е да се молиме
Путин и Зеленски да се вразумат и да спрат тази война. И сега по телевизията казаха, Путин пожелава мир на Северна Корея. Пожелава мир. А какво прави там в Украина? Хайде да не говорим. Нема, не може да се занимава с политика. Моля ви се, не ми пращате такива писма. Църквата пази неутралитет. Това е записано във всяка църква, в устава на всяка християнска организация. Не може да взима страна. Две партии се карат и ние взимаме страната на едната партия. Ама тази партия, тя е права. Права е и утре се обръща. И затова искам и да ви кажа и нещо друго. Сега аз ви го казвам, това съм го чул от депутати. Не съм го чул и то от депутатите на СДС. Нито един депутат в Народното събрание не е влезнал там, без да подпише декларация, че ще изслуша на Държавна сигурност. Нито един! Той трябва да подпише декларация, че ще служи на Държавна сигурност. Ма сега няма държавна, не е верно, сега има ДАНС. Не е държавна, какво е? За Държавна агенция на национална сигурност. За национална сигурност. Ами същото е. Моля ми се, не се занимайте с политика. Не се занимайте. Божията воля е да се спаси Путин. Запомнете го това. Душата на Путин да се спаси. Божията воля е душата на Зеленски да отиде в небето. Това е Божията. Божията воля е на Ким Ир Сен ли е, кой е там, да се опомни, да се спаси и да отиде в небето. Омраза тука не може да се проповядва. Не може да проповядваме омраза. Сега тук пише писма, нали, против тая партия. Не може. В тая партия са мои братя българи. И аз да ги мразя, защото са влезнави, са се подлагали. Искат, нали, да печелят много пари, искат да си имат високи заплати там, по 5000 лева заплата, да дремат там на Народно събрание, да правят каквото искат. Но това не е, не е моя работа, аз да ги оправя. Не е много работа. И тук не съм съгласен, сега умре някой депутат и няма да го погребаваме. Е, какво е това? Извинявайте, група народни представители. Моля ви, никакви такива народни представители не ги... Сега по въпроса, преди малко слушах по телевизията, по въпроса за спасителя и продължава да го коментират по телевизията, да се махне от учебника по философия думата спасител и спасение. Говореше един епископ Тихон и той казва, за да има България образование, знаете ли коя е причината? Ами това, че има църква, че това е, че имаше филийни училища, които беха в църквата и се ръководеха от свещеници. И такова килийно училище е имало в Долно Камарци. Моя пра дядо Николчо е имал такова училище, петото в България, в Долно Камарци, на този Елин Пелин баща му учил там, какъв беше този народен представител от, Копривщица, идвал там. Левски идвал в това килийно училище и той е бил свещеник. Църквата е тая, която е създала училищата в България. И сега не може да се говори за Христос, не може да... Защо не може да се говори? Защо? Ами, защото са антихристи. Директно трябва да се каже, господа, които вие слагате това нещо, министър ли си, къв си, ти си един безбожник. И ще гориш в ада, ако не се покажеш. Ние трябва да им кажем истина. Ама не, ние трябва да внимаваме да не ги обидиме. Да не би да ги отблъснем. А те какво правят? Аз съм свидетел на всички, понеже той каза там Тихон, нали, каза, че е имал конференции. На всички тези конференции, училище и религия, вероучение или религия, аз съм бил на тези конференции. Още 91-а, 92-а, 95-а имаше конференции в НДК-то. И интересно е, че Господ нареждаше така, че на мен ми уреждаха да бъда в тая стая, в която са директорите на училищата. Специално директорите на училищата слушаха тия проповеди на тия на американци. И за да мога да ги слушам. И те си говорят един друг. И се питат, абе, слушаш ли го това говори от Америка? А, слушам го, аз и съм си поставил, викам, канал 1.
аз съм познал радио еди кой си. Не ги слушам, ама на всички имам и аз имам, нали? И накрая, вече, коя година беше, 2005-та мисля беше, не знам тогава жив ли беше Максим, патриарха, направи се много големо събрание пред Александър Невски, имаше поход от НДК-то до Александър Невски, много народ застана там, напълни се стадиона и в НДК-то имаше, нали, там бяха изнесли произведенията на патриарх Максим, много беше красива нашарена така книгата. Съжалявам, че не си я купих, защото е възможно да има много важни работи там, да е писал човека. И накрая стана министър на просветата и каза, а беха представени 1 000 000 подписи на хора, които искат България да се учи вероучение. И той стана и каза, и 5 000 000 подписи да съберете, вероучение в България няма да има. Защото тия подписи са на бабите и дядовците и ние на деца, на младежи, на баби, на дядовци, тия подписи не ги признавам. България няма да има вероучение. И тогава, защо ни каните на тия? Какво е това лицемерие? Лицемерие! Защо ги правите тия конференции и каните от цяла Европа, от Африка, дошли от Африка, негри, не знам какво, конференция за вероучение в България. Пълно лицемерие. И накрая това си казал, няма да има, не се заблуждавайте. Край. И сега отново повдигаме въпрос за вероучение. Няма да стане. Докато тия антихристи са на власт, няма да стане. Това е положението и няма да се занимавам аз с тех, с тия работи, дето ми предлагат. Църквата не се занимава с политика. Край. До тук сме. Но сме длъжни да кажем, за това идват престъпленията, за това идват наказанията. Много пъти съм говорил тук. Бог е гневен на България, запомнете го това. Бог е разгневен на България, защото казва пророк Осия, на празниците ви, празниците ви, празниците ви ще ги превърна в траурни дни. 6 септември празник ли е на България? Стана ли траурен ден? Стана. И не е само този ден. Ами тия в Лин, където загинаха точно на Възкресение Христово, ами тия, да не ги говорим, аз съм ги писал там. И все на празници стават. И изпълнява се пророчеството на пророк Осия. Ще ви накарам в празничните дни да се погребават. Ако вие отстъпите от закона ми. И какво значи? Ами отстъпили сме. Отстъпили сме. И лъжат, и мажат, аз го казах, повтарам го сега, на това земетресение във Вранча. Знаете ли какво стана след земетресението във Вранча на другия ден? А знаете ли кога беше това? На 8 март срещу 9. На 8 март, ден на жената. И сега слушах един проповедник по телевизията. Сега жените били изравнени. Сега по хоризонтала, Стария Завет, мъжа е глава на семейство, жената му е покорна, децата се покоряват на роди, но в Новия Завет не е така. В Новия Завет, по хоризонтала, те са равни. Жената може да бъде пастир, може да бъде служител, може да бъде всичко, може, може, може. Може, съгласен съм, може, ама не може. Не може, защото това го казва той е български пастир, който явно и той е отстъпник, защото има Божие Слово, в което е писал апостол Павел, Новия Завет, не е в Стария, а в Новия Завет, който трябва да прави жената, който трябва да прави мъжа. Има си дейности за мъжа, има дейности за жената. Жената може да бъде пророчица, може да бъде да говори език, може да тълкува език, може да има видения,
може да ги каже, не може да бъде пастир. Не може. Защото така е казал Господ. И аз го казвам, защо? Защото всеки месец една седмица е нечиста. И на авона не трябва да се казва нищо нечисто. Защото този авон е осветен. Това е причината. Тя не е виновна, но така е създал Господ. И затова е казал, жената може това да прави и онова да прави. Не може. И като се направи така, че жените станат пастирки и мъжете крутуват, и сега виждате тия побоища и тия изнасилвания и тия, нали, винаги мъжете са виновни, че са ги били. Обаче аз не съм чул някоя много добра жена мъжа и да я е бил. Аз не знам такъв случай. Случаите са такива, че жената се опънала, почнала да му се налага, опитала се да го командва, да го заплашва и той му са избили това, как ги казва там, и една пердаш, или това е станало. И в тия работи също не се бъркайте. Не знаеме каква е истината. О, той е бил жена си. Еми бил е, а имало е причина сигурно да я бие. Добрата жена, няма кой да я бие. И така, моля ви се, не ме занимавайте с политика. Не искам да се занимавам никаква партия, защото ви казвам, това съм го чул от депутати, не може да влезеш на Народно събрание, ако не си одобрен от Държавна сигурност. Не можеш, разберете го. Нема СДС, нема Възраждане, нема, не можеш да влезеш там. Нема как да влезеш. Трябва да те одобрят. И съм го чул това и от полковник Илиев. Полковник Илиев. Не можеш да влезеш в Народното събрание. И всички до един в Народното събрание, той е бил там на кръглата маса, всички до един беха хора на Държавна сигурност. И СДС, и БЗНС, и тия и ония, всички беха Държавна сигурност. И когато Косто попита Луканов, а аз какво ще правя, Луканов му отговори, тебе ще те пазим за накрая. Тебе ще те пазим за накрая. И сега днеска един брат ми говори, че неговия братовчет е влюбен в Костов и благодарение на Костов, едва ли на Костов България съществува. Моля ви се, никакви идоли не си издигайте, политически идоли. До тук. Брат Христо, го заболя ръката, има един стих, Библията ще каже за управници стиха, който често сме го казали. По втората част на Римани 13.1. Всяка власт е от Бога и колкото власт има, всички са подредени от Бога. Така. Така. И една власт, когато Господ е наредил, е създала герба и на герба на България има 3-4 ясни кръста и други, които аз съм ги добавил. Добре, ама сегашния герб е това. Това е сегашния герб, Петре, там черния пласт. О, Петре, ема, когато... Сега и това, този герб, който се признава и от антихристи, дава основание църква да се моля да има вероучение. Така, добре. Аз се разсъждавам. Да, така. Обаче, като почнат да свалят кръстовете, тогава ще ми го дадеш, да може да... Като почнат да свалят кръстовете и да махат кръстовете, не могат да ги махнат. Трябва да махат кръстовете. Ама не могат, бе, не могат да ги махнат, бе. Нали почнаха да ги махнат кръстовете от гробищата и слагат петулъчки. В Долно Камарци в гробищата има само една петулъчка. Само една. И то е на мой родина, Вуйчо. Защото е бил, и то е бил учител по вероучение. Хората се погребават, вярващи са. Ето аз чух от устата на генерал, от авиацията, летец. И казва, когато се качих за първ път в носа на самолета, се помоли. Господи, помогни ми да лета, да излета и да кацна жив и здрав на земята. Сега съм генерал. Качали съм самолета, Господи, помогни ми да излета, да лета и да кацна жив и здрав на земята. Аз и се моля, кой ме знае, дали? И той човек е вярваш. Генерал Димитър Димитров беше началник на поделението в Доброславци. След това стана директор на БГА Балкан. Може и той да не е комунист? Еми, не може комунист. Обаче, когато той почина, нали? И на мене Бог беше ми казал,
да не слушам един пророк там от Божия църква, Цвятко Джонго, защото той беше ми казал, Бог ти казва, ти заповяда да полагаш ръце само с лявата ръка. Аз съм дигнал ръце и чувствам, че сила влиза в лявата ми ръка. Усещам, сила влиза в ръката. И той вига, виждам, един сноп лъчи влиза в лявата ти ръка. Така е. И следващия момент казва, затова Бог ти заповядва да полагаш ръце за изцеление на болни само с лявата ръка. И тогава силата се премести в дясната ми ръка. Това, което той го казва, не е от Бога. Слезнах напред, положих с дясната ръка. И той, понеже не се покоряваш на Бога, Бог ще те ликвидира, вика теб като Брахам. След няколко дни наистина ми направиха инсценирана автомобилна катастрофа пред вратата, пред входа в Ланус, но тя не успя, защото Святия Дух ми каза, колата, която чака на средата на улица, чака теб, за да те ликвидира. Внимавай. И аз внимавах и тръгнах към колата и когато тя се дигна срещу мен, аз скочих на тротоара и тя нямаше как да завие толкова. И така и Господ ме опази. И след няколко, един месец може би, той замина за Либия, оттам го докараха умрял. Святко Джонго, пророк в Божия църква. И след време, след години, 10 години, Величко Вере ме покани да се моля за жена болна от рак в квартал, къде беше, те има бозоварна, имаха там, както и де, тази жена беше болна от рак. И ми мина една такава мисъл, ами да не ви път Светко Джонго да е прав. Я да положиш с левата ръка. Аз съм полагал и с лява, и с дясна, и това до тогава. Но понеже помислих да не би, положих ръката върху болната от рак и усетих, че рака влезна в ръката. Влезна е тук, влиза в ръката ми и стигна е до тук. И тук е тук ми излезна една бучка. Рака влезна в ръката ми. Това е демон. И тогава сънувах генерал Димитър Димитров, който явно е комунист, за да бъде на БГА Балкан директор, за да бъде началник на поделението в Доброславци, е комунист. Знам го, защото ни е роднина. И той ми каза, направи така един кръг и кажи, дух на рак в името на Отца Сили и Светия Дух, умри и напусти ръката ми. И аз го направих. И това тая бучка изчезна. Ето аз имам белето. Бучката изчезна. Той Димитър Димитров, вярваш ли ми? Вярваш ли ми? Ти знаем ли ние какво има в главата му и в сърцето? Нищо не знаем. Нищо не знаем. Затова, че е член на партията, още нищо не значи. Нищо не значи. Но когато се запъне и партията иска от него да предава християните, да руши църкви, тогава вече той става антихрист. Тогава той трябва да реши или на Христос, или на Бога. Кажи, брат. Аз искам да кажа едно свидетелство, свързано с грабването. Това е лично опит преизграбено и Бог ми показва кои ще отидат в рая. Смисъл, кои ще бъдат грабнати. Или после в голямата скръп пак ще се спасят хора. Бях в Чехия. И там ходях в една църква, пушиха, пиеха, псуваха. И аз си викам, бе, хора, трябва да сме пълни със Святия Дух. Да, трябва да сме пълни със Святия Дух, не сме вярващи. И те ми викат, ами аз имам Святия Дух. И той като ми каже, така и ми затваря устата, и аз викам, не мога споря с него. И като преди да се върна в България, почнах да задавам въпрос на Господ. Боже, как да им отговаря на такива хора? Той ми каза, че пъля със Святия Дух. И аз като ми каза, че пъля, не мога да говоря повече. Нямам право да споря. И Бог ми даде чрез Словото си, той ми говори чрез Словото си, един ден отварям Словото си, на случайен принцип, слагам си пръста и чета така. А вие бъдете готови за Господния ден с мир в сърцата си. Значи, кое е критерия, че ще бъдем грабници? Мира. Ако нямаме мир, няма как да се случи. Явно ще остане за втората партия. После Бог ми
ми даде на практика да го видят и нещо. Една сестра от Варна ме звънна по скайпа и почваме да говорим. И аз викам, сестра ми, викам, трябва Светия Дух да е в нас, нали, за да може да бъдем спасени и да сме сигурни, че ще сме спасени. И тя ми викам, аз го имам Светия Дух. И аз се усмихнах така, защото знам отговора вече и казах, сестра, ще попитам, честно искам да ми кажеш, в момента имаш ли мир в себе си? Помисля около 30 секунди и каза не. Когато нямаме мир, няма как да отидем при Бога. Ще ви дам един пример, нали? Няма с кого да ви дам, пак ще ви дам пример с мен. Една сестра от 3 години, ме познава 3-4 години, тук в София, ходим и благовестваме по улици. В села, тук в града. И тя ми каза така един ден, скоро беше, и ми каза, абе, наблюдавам те, вика, от 3 години, от как те познавам, нали? Ти каза, вървиш на едно ниво. Някакъв такова спокойствие не се променя. Викам, това е. Когато имаме, когато не сме като морските вълни да се тласкаме насам и натам, защото съм чувал, разговаря с доста вярващи хора и казва, ама аз два дена имам мир, една седмица нямам. Ми, това е, викам, като морските вълни, където го пише в словото и не трябва да е по този начин. Как да имаме мир обаче? Как да дойде този мир в нас? Не, не, не само покаяние. Значи, това е ежедневно ходене с Христос. Няма как да се случи ние да си караме нашите неща, да вършим нашите си работи и да бъдем с Бога, да имаме постоянен мир. Той не може да стане. Казвам ви отличен опит, защото мира е катализатора. Кой е мира? Святия Дух. А Исус казва, че ще бъдем грабнати. Добре, аз съм мислил по този въпрос, викам, добре, как ще бъдем грабнати? Ами мира като и Святия Дух, той е в нас. А Святия Дух, знаем, че принеси апостол, как беше? Андрей, не. Кой е апостол? Святия Дух, дето принеси апостол Андрей ли беше? Филип. Да. Значи, когато имаме мир в себе си, означава, че имаме Святия Дух. И когато Святия Дух е в нас, той ще направи така, че да ни издигне до облаците, където Исус Христос, както е записано в Евангелието. Че ще го срещне в облаците. Така че, ако някой има непостоянен мир, не е добре. Но ако някой се стреми да има постоянен мир, това е много добре. Бъдете благословени и с мир. Има още едно нещо, което трябва да имаме, ако имаме Святия Дух. Да. Вие знаете 13 глава от 2 Коринтяните, какво казва апостол Павел. Ако говоря на всички езици човешки, а и на ангелски езици, и ако имам такава велика и голяма дарба, че и планини да премествам, и мъртви да възкресявам, какво беше? Ако любов нямам. Ако любов нямам, нищо не съм. Нищо. Нищо не съм. Мога да прави чудеса, защото и дяволът ще прави чудеса. Дяволът, антихриста ще възкреси мъртъв човек. И човека ще проговори. И има антихристи, които вършат чудеса, правят чудеса. Обаче, говорят, че само те са прави, ние сме грешни и така нататък. Задачата на благовестието е да докара човека до покаяние. А не може да го докара до покаяние, ако не му изобличи греха. Как да стане? Ние, нали, брата чухте, нали, пият, пушат, бърсуват и те са християни. Те са християни. Ами не може, не може. Аз казвам, нали, се молихме за това момче. И аз пушех, ето казвам, ходих на бачок, и си павках цигари, няма проблем.
Обаче пастир, как се казваше, той е покойник, дойдоха викари младежи и ми питат. Грах ли да се пушат цигари? Той казва, Библията не пише, да. Библията не пише, че е грах. А да се играят цигари, не пише за играта на цигари. Не пише. На карти, а? Игра на карти. Игра на карти. А, аз какво писах? На цигари. Игра на цигари? Да. Игра на карти може да играят на пари или на кутии цигари. Те може и на пари да играят. Игра на карти. И те казали, еми добре, благодаря. И си тръгват и аз ви. Момчета, мога да ви питам нещо? А ви кажете. А вие вярващи ли сте? Да. А християни ли сте? Ми да, християни сме. А вие бихте ли си представили Исус Христос и апостолите на тайната вечера, запалени цигари и играят карти? Еми, не бихме си го представите. И ако сте християни, трябва да приличате на християните. Кои са християните? Апостоли. Пушеха ли апостоли? Напиваха ли се апостоли? Ние ще бъдем милостиви към тия, които се напиват, на тия, които са проститутки, на тия, които ние не можем да ги отсечем и да ги избиваме, да ги стрелим. Ма не може такива хора да се качи след това на авона и да проповядва. Тук е пиян. Не може, аз съм виждал пиян пастир. Е, на Стамбулински. Проповядва пастир от една евангелска църква и е така. И бехме с брат Цецо, Бог да го прости, и той вика, Боже, Боже, за Бога говоря без Бог. За Бога говориме, без Бога ходиме. Не може да се блудства и да се прелюбодейства и да кажеш, имам Святия Дух. Имаш блуден дух. Имаш прелюбоден дух. Имаш пиянски дух. Да се напиваш и имам Святия Дух. Не може да живее Святия Дух в куми. Ти пуши цигари и имам Святия Дух. Наскоро се молихме за една сестра. Отиваме да се моли и нейните първи думи бяха, аз имам Святия Дух. Добре, що има Святия Дух. Изневерявала ли си на мъжа ти? Да, изневерявала съм. Това правили, правих, това правили и това правих. Колко аборта имаш? Ами 4-5. И това правили, и това правили. И къде е Святия Дух? Къде е Святия Дух? Разбирате ли какво става? Сега, трябва да кажем няколко думи за Святия Дух. Святия Дух ще дойде, той ще ни научи на всичко, що Господ е говорил. И кръщението в Святия Дух е необходимост. Необходимост. Трябва да го имаме това кръщение. Но, казвам думите на брат Златан, не знам дали е жив, той е малко по-възстановен и чезна некъде от София. Вика, аз съм дърводелец. И накарах моите чираци да повтарят. Кръвта прозорец, кръвта прозорец, кръвта прозорец и език им се обърка. И почнаха да такива объркани думи. Разбирате ли какво става? Това кръщение, което се повтара кръсти, прости, кръсти, прости и ти се обърка езика, това не е кръщение. Кръсти, прости, кръсти, прости, кръсти, прости. Трябва да се молиш с кръвта на Исус, да се очисти сърцето ти, да се очисти умът ти, да се очисти паметта ти, да се очисти душичката ти, да се очисти духа ти, да се очисти чрез кръвта на Исус, да бъдеш измит. И като вихнеш, то си идва от само себе си. И когато аз проговорих на език, половината на бачо Кирво казаха, а, ние сме се потили, вика, по цели нощи сме викали, тоа сега дойде, помоли се и оп, почна да говори на език. Имаше една баба Мара, баба Мара вика, а знаете ли защо е така? А знаете ли защо сте се потили? Ами защото сте били пълни с мърсоти и с грехове. Затова сте се потили цяла нощ. Тая душа е повярвала, молил се е за изцеление, за очистване на душата и на духа и на тя. И
Като се е, като е викнал към Бога и ето говори. Говори езици. А вие не го приемат, защото аз трябвало да се моля цяла нощ. Не ме нужда да се моли цяла нощ. Така че аз съм за това да бъдем кръстени със Святия Дух, защото Той ще ни научи. Но може ли след като си кръстен Святия Дух да отпадеш? Ами може, защото те лъжат, че не може некои учители. Кръстен със Святия Дух върши смъртен грех, умираш и отиваш като беззаконник. И умираш като беззаконник. И отиваш в ада. И отиваш в ада. Ма ние говорим, вие може да си говорите езици. Ама така че не дайте да бъдете против езиците, защото ще трябва да отрежаме 14-та, 12-та, 13-та и 14-та глави от първото послание към коринтяните, да ги махнем от Библията. Не може да ги махнем. Те съществуват, те са действителност, те са реални. Те са реални. Но като чуем нещо, което не е библейско, ние не можем да го приемем. Който и да е, дори най-любимия ми приятел, като чуе, че говори нещо, което не е библейско, аз трябва да му кажа, тук си заблуждаваш. Тук си заблуждаваш. Напоследък се говори против дявола. И се говорят хули против дявола. И тия хора ще пострадат. Рано или късно. Защото не знаят какво говорят. Защото има Божие Слово. Писано е там. Архангел Михаил. Днеска имах разправи с един такъв брат. Дявола, дявола, дявола. Архангел Михаил, началника на небесното воинство, не посмя да изговори хулна присъда против дявола. А му каза, Господ да ти се завреди. И аз го питам това, ти по-голем ли си от Архангел Михаил? Ти по-голем ли си от Архангел Михаил и може да кажеш и да ходиш тия падналите ангели? Не може да ги ходиш, може да им кажеш в името на Исус, напускай, махай се, напусни тая душа и така нататък. И като чуете такова учение, ама много прехвалени, ама големи евангелизатори и кажат нещо, което не е библейско, отричаш го, отпърляш го, който и ще да е. Който и ще да е, защото задачата на дявола е да събори вярата на хората и то точно чрез такива големи, високопоставени, много уважавани пастири и служители. Нали? Точно, точно чрез тях. И ние виждаме сега, чрез такива хора в България се проповядва за братята на Исус. Една ерес. И тая ерес ги вкарва тия хора под проклятие. Те са под проклятие без да знаят какво говорят. Ами братята на Исус, ами какви беха там? Плъцкият брат на Исус, ами плъцките братя на Исус. Нема плъцки братя на Исус. Няма. Един единствен Божия син се е родил. Сина на Бога в утробата на Дева Мария. Това е, друг няма. А ако някой проповяда, че е имало друг, тя е родила друг, това е ерес. Това е ерес и тая ерес те вкарва под проклятие. Не само тая ерес. Ще има и други ереси, ще има и други изопачавания, ще има и други негодувания и така нататък. Сега, Маре, абе аз тук си оставих една песнарка, тия взема. А, ти каза, че мога да я вземе някоя. Бе, нека я вземе, айде една перснарка и да я вземе халал да може. Да. И така, брати и сестри, цялото Слово Божие е Богу вдъхновено, полезно за поука, поправление, наставление на Божия човек, за да бъде годен за всяко добро дело. Но не всеки стих от Библията е Божие Слово. Защото много евангелисти се заблуждават, че Библията това е Божието Слово и че всички думи тук в Библията са Божие Слово. Не е така. Запомнете го. Аз съм се разправил с пастири, убедени, твърдоглави. Не е така, защото има Слово на дявола тук в скочи. Скочи. Долу, защото е писано, ще заповяда на ангел и цитира, той цитира Слово Божие. Защото е писано, ще заповяда на ангелите ти да те пазят да не удариш у камък ногата си. Ма това е долу над дявола. Освен това, Павел и Сила проповядваха, ако не се лъжа в Филипи, там ги панаха, набиха ги и юдеите казаха, Павел и Сила говорят лъжи. Това Слово Божие ли?
Павел и Сила говорят лъжи. Това е Слово Божие ли? Не е Слово Божие. Това е Слово излезло от устата на противниците. От устата на противниците. Разпни го. Това е Слово Божие ли? Разберете, не всяка дума Библията е Божие Слово. Словото, което излезнало от устата на Бога и е изговорено или записано от светите пророци, от Господ Исус Христос и записано от светите евангелисти и светите апостоли, нали, техните послания, това Слово е Божие Слово. Но има неща, които не са Божие Слово. Така че, добре е да се казва не на Библията Божието Слово, а да се казва свещеното писание. Това, което правят православните и католически проповедници. Свещеното писание. Тук се намира Божието Слово. В свещеното писание. Така, добре. Някой да каже нещо допълнително. Сега ще се молим за България. Съжаляваме за тия хора, които са пострадали. Обаче вижте, че се изпълнява видението на брат Деян. Едни хора са в морето, къпат се, две видения. И той стои на брега и подава едно дърво и казва, хванете се тука, но те е така в паника, бягат и не знаят какво да направят. Какво трябва да направят? Да извикат към Бога. Там дадаха свещеника, седи църквата празна. Народа не тича при Бога, а тича, оле, не помагайте. И другото е, нали, виждаме мене, до колене съм във водата и викам, покайте се, покайте се, обаче никой не чува. Всички викат, помогни ни, помощ, помощ! И никой не чува думата, покайте се. Никой не я чува. И сега тук аз ви говоря, Лора, тук ли? Тук е. И ви казвам, нали, един човек там ме попита, какво трябва да се направи, защото България се намира в морално падение, децата не слушат родителите, жените не слушат мъжете, мъжете не ги интересуват жените и така нататък, и България се намира в морално падение. Какво да се направи? И аз се молих и ми се каза, жените никъде да не ходят без мъжете си, които са повенчани, нито на почивка, нито на кино, нито на театър, нито на гости. Само с мъжа си. Там, където е жената, там и мъжа. И децата до 12, до 13 години да ходят с родителите. Никакви пионерски лагери, никакви, като му казах той, като ти чуваш и си какво говориш. Еми, чувам се. Това е истина. Това е. Това е. Децата с родителите. Жените с мъжете. И сега, той вижда във видение, че аз викам, покайте се, покайте се! Обаче никой не ми обръща внимание. И сега, като го казах това нещо тук, нали, и казвам, повтарам да се запомни. Жените да се покоряват на мъжете. Мъжете да се покоряват на Бога. Жените да се покоряват на мъжете си. Синовете да се покоряват на родителите, на бащите. И съм допуснал грешка. А майките да се покоряват на дъщерите. Казал съм го, Бог го е допуснал нарочно да го кажа. И всички вие тук слушате и никой не е забелязал грешка. Само Лора я е забелязал. И вие слушате, нали? Всички слушате. И майките да се покоряват на дъщерите. И никой не е забелязал, че съм сгрешил. А Лора е забелязал. Един. Разбирате ли къде сме? Ние сме тука телом, но духом сме некъде. Некъде. Забелязваме, но не се обаждаме. А? Ти чули? Да, еми, обадете се. И ти чу. Обадете се, кажете, чакай. Ако още един път чуете такова нещо, дигнете ръце и кажете, чакай. Не може.
майката да се покорява на дъщерята. Тогава ще стане и бъркотия. Добре. Некои каза, Марито казва обикновено песен. 83-та песен. Тецки, давай, Тонче, брат, Димчо голямо. И така говорим да бъдем умити с кръвта на Христа. И тогава ще дойде Святия Дух. Кажи. Абе, брат, Тецки, аз си мисля, че забелязах. Чух, обаче сега не мога да се спомня точно. Може и да не съм забелязал. Но си мисля, че... Ти мисля, че си го забелязал. Добре. Сега ела да бъдеш ти умит въпресвятата кръв на Христа. Yes.
стигнеш върта. Довила поведа те следва така, напред ти върви, не се бой, защото със силна могъща ръка пред тебе застана. Чудната ръка на другата страна. Yeah.
глава според Евангелието от Свети Евангелист Йоан. В първия ден на седмицата Мария Магдалина дохожда на гроба рано, докле беше още тъмно и вижда, че камъкът е дигнат от гроба. Затича се тогава и дохожда при Симона Петра и при други ученик, когато Исус обичаше, и казва им: «Дигнали Господа от гроба и не знаем де са го турили». Тогава излезе Петър и други ученик и тръгнаха за гроба, и двамата тичаха заедно, но другият ученик се затича по-бързо от Петра и пръв дойде до гроба. И като надникна, видя, че повивките стоят, ала не влезе в гроба. След него дохожда Симон Петър, влиза в гроба и вижда, че само повивките стоят. А кърпата, която беше на главата на Исус, не стоеше при повивките, а свита отделно на едно място. Тогава влезе и другият ученик, който първо беше дошъл на гроба и видя и повярва. Защото още не знаеха писанието, че той трябва да възкръсне от мъртвите. Тогава учениците се върнаха пак от тях си, а Мария стоеше при гроба отвън и плачеше. И както плачеше, надникна в гроба и вижда два ангела в бяло облекло да седят. Единия при главата, а другия при нозете, дето беше лежало тялото Исусо. И те казват: «Жено, защо плачеш?» Отговори им: «Дигнали Господа мой го и не зная де са го турили». Като рече това, обърна се назад и видя Исуса да стои, ала не знаеше, че е Исус. Исус и казва: «Жено, защо плачеш? Кого търсиш?» Тя мислеше, че е градинарът. Каза му: «Господине, ако си го ти отнесъл, кажи ми, де си го турил и аз ще го взема». Исус и казва: «Марио». Тя се обърна и му рече: «Рабуни», което значи учителю. Исус и казва: «Не се допирай до мене, защото още не съм възлязал при отца си, но иди при братята ми и им кажи: възлизам при моя отец и при вашия отец и при моя Бог и вашия Бог». Дохожда Мария Магдалина, та обажда на учениците, че видяла Господа и че той казал. И това и казал. А вечерта в този ден, първия на седмицата, когато вратата на къщата, дето се бяха събрали учениците му, стояха заключени поради страх от юдеите, дойде Исус, застана посред и им каза: «Мир вам! Както ме Отец прати, тъй аз и пращам». И като рече това, духна и им каза: «Приемете Духа Святаго. Запомнете тия думи: на които простите греховете, тям ще се простят, на които задържите, ще се задържат». А Тома, един от 12-те, наричан Близнак, не беше с тях, когато дохожда Исус. И другите ученици му казаха: «Видяхме Господа». А той им рече: «Ако не видя на ръцете му белези от гвоздите и не туря ръката си в раните от гвоздите и не туря пръста си и не туря ръката си в ребрата му, няма да повярвам». След 8 дена учениците му бяха пак къщи и Тома с тях. Дойде Исус, който, когато вратата бяха заключени, застана помежду тях и рече: «Мир вам!» После каза на Тома: «Дай си пръста тук и виж ръцете ми, дай си ръката и тури в ребрата ми. И не веди не вярваш, а вярваш». Отговори Тома и му рече: «Господ мой, Бог мой!» Исус му казва: «Тома, ти повярва, защото ме видя. Блаженни, които не са видели и са повярвали». И много други чудеса направи Исус пред учениците си, за които не е писано в тая книга. А това е написано, за да повярвате, че Исус е Христос, Син Божий, и като вярвате, да имате живот в Неговото име. Амин! Така, може да седнете. И сега хората, поред какво е повярвало,
има така едно такова усещане, че Петър и Иоанн повярваха. Пише тук, че повярваха. На кого повярваха? Повярваха на Исус или повярваха на Мария? Повярваха на Мария, че Исус е дигнат от гроба. Че е дигнат от гроба. Но тя не повярва, че е възкръснал. И тя остана да стои при гроба. Тя остана да стои при гроба. И сега ние няма да спориме как е повярвала, кой е повярвала, защото има много спорове около тая глава. И чета някои работи, някои специалисти, които казват, ами тя, Мария Магдалена, се е повъркала и виждала халюцинации. Глупости на безбожниците, на антихристите. Нали? Те и за нас може да бе, не знаме то, а Петър Велев нещо му е станало, вика при съда, но му се и му се привижда на него. Какво ми се привижда, ще видят съдния ден. Ако не се покаят, разбира се. И защо ни е дадена тая глава? За да може да разберем, че те и Петър и Иоанн още не разбираха, че Исус ще възкръсне. Той им каза, обаче тия думи беха, пише там Библията, беха скрити за тях. Те не ги разбираха. Той им каза, ще възкръсна в третия ден. Ясно им каза, че възкръсне. Обаче, повярваха ли? Не повярваха. И така, и сега има много хиляди хора, които не са повярвали във възкресението на мъртвите. И има, за съжаление, и християни, които наричат себе си християни, ама дали е възкръснал, не се знае, ама той е възкръснал с духа си, с душата си, философстват. Обаче има едно предупреждение на апостол Павел. Ако не вярвам, че Исус е възкръснал, празна е нашата вяра. Празна е нашата проповед, празна е и вашата вяра. Ако не вярвам, че Исус е възкръснал. А всичко това е станало, нали, за да можем да се убедим и да разберем, че Той наистина е възкръснал и се е явил на апостолите, апостоли и на Тома, който ако не пипна, ако не вида, и много хора искат да пипнат и да видят и тогава да повярват. И тогава, като пипнат и видят, тогава ще повярват. И добре, не видяха ли Лазар мъртъв? Видяха го. Видяха ли го жив? Видяха го. Повярваха ли? Ми не повярваха. Не повярваха. И затова да благодариме на Бога, че ни е привлекал към себе си, че ни отворил ума, да разбираме писанията и да вярваме, за да имаме, какво пише тук, живот вечен. За да имаме живот вечен. Защото ще дойде това време и няма да може да се влезе в небето без вяра. Сега, чета, не знам как пак се е появила тая книга, Отец Арсений, един руски мъченик, който е бил по затворите и така нататък, но тая книга е пета книга. И той, нали, говори за добрите хора. Има хора, които са много добри. Вършат много добри дела. Обаче, когато им говоря, вика за това, че трябва да повярват, че трябва да се покаят, че трябва да че към грех върча, аз нямам грехове, и си отиват неповярвали. И сега той, нали, казва, аз не мога да кажа тия хора дали ще бъдат спасени в съдния ден, но те ще застанат пред Божия съд и Исус ще ги попита, вие защо не повярвахте? Вие бехте толкова близо до мен, а защо не ми приехте? Какво намерихте в мене лошо, което, нали, какво, защо мразиш, аз питам Владимиро, защо мразиш Исус Христос? Мразя го, защо го мразиш? Какво ти е направил Исус Христос? Убил ли те, жена ти ли отрепа, дъщеря ти ли уби, нарани и сина ли те? Какво направи Исус Христос? Защо го правиш? Еми не знам. И не знаеш, защото в тебе е духа на Антихриста. И човек, в когото е духа на Антихриста, той не може да повярва. Разберете ме. Той е дух на Антихриста, тебе да бъде изкорен от него. И тия хора не могат да повярват. И затова за такива хора трябва да се молиме, да се молиме, да постим, да се молиме. Господ скърби за тия хора. Скърби. И аз вярвам, че всичко това е било така, което го описал апостол Иоанн. Той е бил свидетел. Той е ученика, който е тичал до гроба. Той е същия, който е видал повихите.
Той е същия. Той е същия, който ви дал Исус. Той е същия, който е чул какво говори Тома. Ако не пипна, ако не вида, ето виж. Но по-блажени уния, които без да видят се повярват. Защото ние си мислим, че ако имаме много видения и откровения, сме по-близко до Бога. По-близко до Бога той е, дето без да има видение, без да има откровение, вярва на цялото писание. Вярва на всичко, което пише и което, за което е писано за Господ. И понеже аз съм минал по този път и много дали, хора са ми казвали, ти си като галеното дете на Бога. Толкова видения, толкова откровения, за всеки нещо Святия Дух ти отговаря. А той ми отговаря, защото имало опасности, имало лъжепророци. Един, втори, трети, четвърти, пети лъжепророк. Един след друг идват. Идват от дома с лъжи. И Святия Дух ме предупреждава. Преди да влезе в вратата ми, той ми казва, идва пророк, който аз не съм го пращал. А аз не съм го пращал, не му вярвай. И той почва да пророкува. Ама аз съм предупреден. Защо? Защото е имало опасност да ме подведат. Да ме... И некои ми каза, е ти си като галеното дете на Бога. Еми, не съм галеното дете и си мисля, че много ми е дал, много работи ми е дал, да видя, и видение ми е дал, и откровения, и какви ли чудеса не съм видял. Е, тая риба, кой от вас имал такова видение? Господи, искам риба. Излизам в градината, една жива риба скача в тревата. Видях ли го? Ама некои штъркел е едно. Ама не ме интересува штъркел и гаргали. Важно е, че в тревата скача жива риба. Е, толкова риба скача жива. Яде ми се риба. Точно тогава и точно там. Ако искате, го вярвайте. Нали, ето такива свидетелства имам за себе си и утре Господ ще каже, ти яде ли тази, виде ли тази риба там? Сега ти защо не вярваш? Защо не вярваш? Какво искаш още, за да се убедиш? Видя ли изцерени от тумори, видя ли изцерени от рак, видя ли изцерени от паркин, видя ли парализирани изцерени, видя ги, защо не вярвам? И сега толкова ми краката и той ме пита вчера, оня ден, еми защо не вярваш, повярвай, краката ще се оправят. А аз вярвам на сестра Бойка ми каза, ами на качи и вика, сложи си една такова един стол, и ги качи отгоре, така ги дигни и се оправят краката. И аз ги качих на нея и вярвам, че тя така се лекува. И като си погледна, краката оттекли малко настрани, такива като буси. И аз се оплаших, викам, Лен, какво става с краката? На нея и вярвам. И чак после си тебе, кога съм се налад да си правя краката нагоре-надолу? Господи, моля ти се, краката ми и цери ми краката. И цери ми краката. Но трябва да се образяваме с някои неща. И какви ли не, като ме боли стомаха или нещо друго, ами дали не е апандисит, ами дали не е това, дявола ми внушава место да застана, но има и нещо друго. Аз съм сигурен, че срещу мен се правят някои работи. Аз ги усещам. И като си сетя, и като застана молитва, и като кажа, в името на Отца, Сина и Светия Дух, магиоснически духове, махайте се от тялото ми, напуснете краката ми и се връщайте тройна сила върху тези, които са ви пратили. И усещам помазание и сила. Какво означава помазание и сила? Ему означава, че го правят. Че тия магиосници го правят. И затова да се молим и за Димчо, той пък усеща, че го удара в главата. Удар го в главата. Правят го Господ да ги смъмре. Обаче те ще си отговарят за съдния ден. И сега днеска, нали, той брат ми каза, да, ама ти така като казваш, ти ставаш магиосник. Аз не ставам магиосник, а цитирам Божие Слово. Тук Словото пише на едно место, но съм забравял къде е точно. Господ да върне нажежените стрели на магиосниците в собствените им тела и да се забият в собствените им тела, за да дойдат до покаяние. Божие Слово. Цитирам Божие Слово. И те да си направят сметка, когато кълнат. Когато кълнат, докъде ще стигнат. И сега той брат ми, е да, ама не всички хора са като тебе, Бог те пази.
Ние какво да правим? Страх ни от тия магиосници, ами ще вярваме на Божието Слово. Какво казва Словото Божие? На празни клетви Бог не изпълнява. И ако тия мои клетви към тия да се върнат, а главите им са на празни, той няма да ги изпълни. Ако няма такива, но ако има, да си правят сметка. Да си правят сметка, когато го правят, докъде ще стигнат. Защото аз съм свидетел на 4-5 такива магиосници, които си заминах. Но къде отиват? Къде отиват? В Откровение 21 глава, какво пише там? А вън са убийците, крадците, магиосниците и оние, които обичат да лъжат и лъжат. И те са там в огненото езеро. И там са магиосниците, ако не се покаят. Ние сме длъжни постоянно да ги предупреждаваме. Ако те ще правят това, си е техна работа. И така, това е, няма да говорим много, защото говорихме за други неща. 20 глава от явяването на Господ Исус Христос. Първо на Мария Магдалена, и понеже съм слушал това, тая проповед, такива проповеди от Авоните, Мария Магдалена беше проститутка и Бог се яви първо на нея. Никога не е била Мария Магдалена проститутка. Разберете го това. Това е лъжа. Това е лъжа, която се говори от евангелските, от евангелистите Авони, без да си дават сметка какво бърщолеват. Никъде не пише Библията, че Мария Магдалена е била блудница или проститутка. Никъде не пише. Била е болна, обладана, като криси. А криси блудница ли? Има две момичета, за които ние се молиме. Емилия и Кристина. И тия момичета са също болни от шизофрения. И аз ги, знаете ли какво ги видях тех? В снежно-бели дрехи. Те не познават мъж, те не са, аз говорих и с майка, вика, не, те не са се докосвали до мъж. И понеже те са обладани, айде, пращаме ги при блудници, тя била проститутка. Не го вярвайте, ако го чуете това, кажете му на това пастир, човече, заблуждаваш се. Мария Магдалена никога не е била проститутка и нищо не пише за нея нещо подобно в Библията. Но аз съм го чувал от Амвоните. От Амвоните и на Бачо Киро. И стърсиха го и после пастир вика, ама не, ама те, Исус е изгонил 7 бяса и 70 бяса да е изгонил, никъде не пише, не дайте да оплювате. Православната и католическа църква я признават за равно апостолка. За равно апостолка. Мария Магдалена, защото тя е ходила след възкресението и обикаляла заедно с апостолите и проповядвала Евангелието. И е стигнала до императора. Стигнала е до императора. И така да вярваме, че Исус е възкръснал и е жив. Тук има нещо, не съм се възнесел още при отца, което смущава много хора. Еми и така е, току-що е възкръснал, не се докосва и до мен. Защо? Има неща, които ние не знаем. До жена? Има неща, които казват. Жена, когато е в Мензиса, да не се докосва до мъжа си, да не се докосва до пастира, да не се докосва до чашата с причастието, да не се докосва. Ама тя може да не го направи. Ама ето, има нещо, което Исус знае. И тя се е покорила. И така, ако имате въпроси към за разбирате, за възкресението може да говорим и дни и нощи, но ако нещо от тази глава имате въпроси, казвайте, питайте или допълвайте, имате думата, няма, ние няма да... Да, кажи бърко. А после Господ Исус разреши на Тома да сложи ръката си дори в раните му. Да. Нали, докато на Мария... Сложи ръката си в ребрата. Не се докосна, нали, че не може да се докосна до нея, а на Тома... А на него му казва да я докосне. А на Тома? На Тома после казва, нали, разреши сложи ръката си в раните. Еми,
Не знаем защо. А прави разлика между нея и него. Има някаква причина. Има някаква причина. То не е по принцип. Това не е поради това, че... Кажи. Какво означава възкресение? Какво означава? Възкресение. Самата дума възкресение? Да, какво значи? Сега, тук има спорове за възкресението. Между протестантите, православните, няма такива спорове. Че има оживяване и има възкресение. Възкресение означава съвършена промяна на човека заедно с духа и тялото. Промяна и на тялото. А Лазар е оживен, казват някои протестантски богослови. Не е възкресен Лазар, е оживен. Обаче ние го признаваме, че е възкресен, но не пълно възкресение. Защото има частично възкресение, когато се връща от смърт в живот, но има пълно възкресение, когато се променя естеството на човека. И той човек, след като е възкръснал и да иска, не може да умре. Не може да се заколи, не може да се удави, не може, не може да умре. Той вече е безсмъртен. Неговото тяло е безсмъртно. Така че възкръсналото тяло е безсмъртно, то не умира. И тук може би са прави някои евангелски пастири, казват Лазар беше оживен, нали? Защото след това пак умря. Пак умря, но доколкото вярваме и на тия работи, аз бех в Кипър, църквата, в която се пазят мощите на възкръснания Лазар, там се пазят костите му. И ме заведаха там евангелски пастири, събрали се от някъде някакви кости и са ги служили. Тук не вярват, не вярват. За кое за Бога? 2000 години ще се пазят тия. Пазят се, не са само тия. Има мощи по целия свят на свети, които се пазят. Господ като каже, ги пази. Но въпрос на вяра е. Въпрос на вяра. Така че възкресение означава пълна и съвършена промяна на духа, душата и тялото на човек. Пълно, съвършена. Докато това частично възкресение на Лазар, на Найската вдовица, дъщерята на Ир, и ставали са възкресения и по времето, и сега, по наше време в Африка, знаете, при проповета на Райхард Бонке, един пастир, който катастрофира и умира по време на неговата проповед. Ама той се връща от смърт в живот, нали? Той е в, може би, в такава клинична смърт и се връща в живот. Но Лазар вече се разлага по 4 дни в гроба. Това не е такава, нали, изпаднал в клинична смърт. Добре, други въпроси имате ли? И да се молим. Кажи. При възкресението душата вече е освободена от склон, от това, което докато сме в плът, до последния си дъх ще носим, ще съжителстваме, съжителствайки с плътта, ще сме до последния си дъх податливи към грях. Склонни към грях. Да, податливи най-малко. Да. А при възкресението вече тази ще плът... сме освободени вече от това, което носи плътта. Да. Което се крие в плътта. Да. Така ли да го разбираме? Еми така е. Тая плът се е променила от тленна в безсмъртна. Да, вече... И за нея, за нея нема... ние вярваме, че много от светиите, които са достигнали съвършенство,
Тук стигаме до въпроса, каква е задачата на вярващия човек. Каква е задачата на християнина? Задачата е да приличаме на Христос. Това иска Господ. Ние се наричаме чада Божии, ама трябва да приличаме на Исус. За Исус имаше ли сила греха? Нямаше. Нямаше и сила. И затова много светии, които протестантите не ги признават, са стигнали до съвършенство. Стигнали са до съвършенство и са разговаряли с ангелите, разговаряли са с Исус, но всичко това те са го криели в голема степен, за да се пазат пък от да не се възгордеят. И тогава, когато сме в това възкресенско тяло, ние ще бъдем в постоянен контакт с Исус. Духа на Исус ще живее в мен и ще живее в теб. И този дух, ако дойде дявол и каже, открадни, Исус ще каже, какъв християнин си, къде си тръгнал да крадеш? А въобще няма да ти дойде на ум да погледнеш, да помислиш да откраднеш, да помислиш да извършиш престъпление. Няма да ти дойде такава мисъл. Дори дявола да дойде и да ти я диктува и да ти казва, ето направи това или онова. Ами добре, ще се молим. Тук има сега весело остави. Една искам да ви кажа, оставате тук разни бележки, отидете си ние да се молим. Да се молиме на Симо за майка му, Нина, болна е от COVID. Сега, Нина, на Симеон майка му, трябва да изповяда греховете си. Има ли аборти, изневерявала ли е на мъжа си и тогава се молиме за нея. Защото ние товариме църквата на трупът и тук е такъв куп с бележки да се молиме. Няма да стане. Ако Нина изневерила на мъжа си, ако има аборти и ги крие, колко и да се молите, няма да стане. Ама ако се помоли, днеска той брат ми каза за Пламен Петров, ако се помоли Пламен Петров, може па да оздравее. Викам, ако е извършил човека смъртен грех или непростим грех, не Пламен, да се молят всички чудотворци на целия свят, и мъртви, и живи чудотворци, ако е извършил такъв грах, няма да стане. Защо? Защото Господ иска човека да се покая. Иска да се спаси първо душата му. Първо душата му, па после да живее за този живот. А ако е извършил непростим грах, няма да стане. Защото Исус го каза, не го каза ма. Няма да му се прости ни на този свят, ни на другия свят. Ако е походил Святия Дух. И много лесно, много лесно се парзалят хората, като хулят Святия Дух, без да знаят какво говорят. Святия Дух дава някакво откровение, това е от дявола. Без да знаеш, без да си неясно, дигаш и говориш, това е от дявола. А това е от Святия Дух. И тогава идва наказание. Кажи се. Розалия ми писа, пусна ми гласово съобщение Рози. Розалия. Кой? Чакай. Розалия ли? Роз, с... Христи, да? Да. Защото са болни с нея и да се помолиме. Добре, вирус, обърнете вирус, ви внимание. Доста хора вече са болни с температура от COVID и от вирус. Да. Пазете си, пазете се от настинки. Не дейте се излага така на... Не бъдете толкова самонадеен. Пазете се от зарази. Сега, ония, които са на работа всеки ден, и аз ви казвам, по принцип, това, което аз практикувам. Най-малкото запушване на носа, взимам едно лукче. И като измуча едно лукче, кремата минава. Кремата минава. Студено ти е на краката, ами обуй си от чорапи на краката. Студено ти е на гърба, ами обличи си нещо. Защото сега е модерно, особено по-младите, нали? Да се перчат, нали, разголени, да се показват
и настиват, и настиват. И ето един след други, ето COVID, COVID, Гинка си отиде и тя COVID, еми COVID се връща. Кога се връща? От настинките. Но COVID се връща, когато има грях. Запомнете го това. Извършиме ли грях, COVID-а пристига. И затова изповядайте греховете си и молете си за прошка на греховете и така Господ да ни помага. Тук има бележки. Брати и сестри, молете се за сестра Вероника и брат... Вержиния. Вержиния. И брат Николай. Вержиния и брат Николай от град Годеч. Тя е болна от рак, а той е с чупване на тазобедрена става. Ходи с патерици да получат съвършено изцеление, сестра Мария. Амин. Малката Бойка и Ел са болни от с температура, да се молим и Бог да ги изцери. Ето ги пак с температура. Брат Петре, брате и сестри, моля, подкрепете ме в молитва. Снахата да не ме гони от жилището. Благодаря ви. И съм добре. Помолете се за мен. Благодаря. Амин. И тук нашия списък, ако има още, още една бележка има. Брати и сестри, да се помолим на Бог да благослови новата учебна година, да дари нужното на учители, родители и ученици, да промисли най-доброто и за учителя Тончо, сестра Верка. Тончо, главата минали му, знаеш ли, какво става? Главата, нали се молихме за главата го болеше? За двете сега. Не знаеш. Добре. Кажи, брат Юли, на дядо ти направиха ли операция? Да, операцията премина. Слава Богу, не е ослепял, имало е възможност и да ослепее. Лекарът не гарантира 100% оздравяване. За съжаление, окото е още много пълно с кръв, червено, пълно с кръв. И има нужда да продължим да се молиме. Но благодаря на Бога, че не е ослепял, нали? Не е нещо най-лошо да станало. И благодаря на Бога, че ни опази. Днес имаше земетресение при нас и... Имаше земетресение. Ама усети ли го ти? Да. Кога? Моля? Кога беше? 8:20 мисля. Сутринта? Да. Те бяха няколко земетресения. А тук в София не е ли усетено? Не е ли усетено в София това земетресение? Не, в Симитли. Симитли? В Симитли. Ами, ще се молим Господ да даде. Сега аз ще прочета тия хора и после ще се молим за тех. Брат Христо има той списък. Брат Христо, чети. Отче Свети праведни, в името на Господ Исус Христос те молим за човече за служби, Господи. Ти си казал да изповяли люди в греховете си, да молим един за друг, да оздравеем, Боже. Ето молимите за свещеник Димитър Страдаш, милост Господи, милост за сестра Здравка, която иска да благовестя, дай необходимото здраве и сили Боже. Милост за брат Илия, басата на брат Веско, има много болешки по него Боже. Направи така, че старите си да не страда. Милост за брат Петър Чакъров, за който нямам никакви данни Господи, милост за този човек. Милост за брат Петко, за неговата майка и сестра. Милост за брата Александър от Горна Оряховица, за неговото здраве, за съпругата му, за дълът им. Милост за сестра Галя, за заместото и за защита Господи от злини чисти сили. Милост за сестра Хила, за нейния брат, за нейната майка, и за сестра, самата сестра Хила, и тя има проблеми здравословни. Милост за сестра Маргаритка от
Люди, за нейното здраве. Мило за сестра Виолета, която ми се обади вчера, днес даже говорихме, за покаяние, спасение, освобождение, изцеление и благословение на дома ти. Мило за брат Коста за неговите проблеми. Мило за брат Ради, който ми се обади с нощи май беше, Господи, лукавият, той така изповеда, че лукавите си искат да ограбят съвсем вярата на майка му Божия. И при това положение те молим, Господи, да се намесиш и малкото вяра, което тя има, да не и бъде ограбана. А самия брат Ради, дай мъдрост как се обхожда с майка си. Милост, Господи, за всички останали с нужди, които се искат да се свържат с нас, но не са могли. Просим и молим в името на Отца, Син и Светия Дух. Амин. Господи, молим те за Милена, пани Катака от град Казанлък. Молим те за Кирил Хазар. Молим те за Красимира, алкохол на Явор дъщеря. Молим те за Красимир, брат на брат Тимчо, също вързан от алкохол. Молим те за Ели и сестра й да се помирят. Молим те за Иво, на сестра Цетка, сина й, освободи го от демона на алкохола. Молим те за Виолета и за Чичо и Иван. Развържи, освободи Виолета от хазарта и от наркоманията. Молим те за Роман от Димитровград, заболяване на гръбначния стълб. Молим те за Натка от Ловеч. Молим те за Мартин, наркозависим от Вичето и също те молим и за Пичето и цари краката й. Молим те за Димитър от Добрич и майка му. Господи, помилвай ги, двамата са депресирани и измъчвани от лукавия. Молим те за Велислава, психично отклонени. Молим те за Милка, 50 годишна, болна от депресия. Молим те за Кристина, на сестра Розария, освободи я от дух на шизофрения, от дух на лудост. Молим те за Людмил, Господи, освободи го от дух на самоубийство. Много е наранен от майка му, промени поведението му и освободи сърцето му, нараненото му сърце да прости на майка си. Молим те за брат Владимир за съвършено освобождение и царение. Молим те за двете сестрички Емили и Кристина, болни от шизофрения. Развържи ги, освободи ги, цари ги, помилвай майка им Теменушка и баща им Николай. Молим те за Неделин, бащата на сестра Гергана. Болен е от шизофрения и се намира в психиатрията. Господи, там е между някакви афганистанци и те го тероризират. Молим те, изведи го там. Помогни му да дойде на себе си и лекарите да разберат, че трябва да го пуснат. Молим те за Атанас от Ямбол, болен от шизофрения. Милост за сестра Любомила, милост за Анелия, милост за Иван, милост за Велички от Бургас. Молим те за покаяние и спасение на здрав, на Зарко и Емилия, на Димитър, на Димчо баща му, на Петя, дъщерята на Тавинушка, Коста е починал, майката на София, бащата на Александър и бащата, и брата, и бабата на Ани. Молим те за Славена и Калина, дъщерите на брат Мирослав. Господи, помилвай ги и спаси ги. Господи, молим те за Мариан от Велико Търново, развържи го и напълно го и цари. Милост за брат Павел, милост за Йосиф. Развържи го, освободи го от парализата на лявата ръка и левия крак и лявото око. Пълно и царене на брат Пантелей, благодарим те за подобрение. Амин. Молим те за брат Петко, майка му Снежана и дъщери и сестра му Йорита в Англия. Амин. Помилвай ги цари. Милост за Петрана
дископатия и скривен гърбрак от Стара Загора. Милост за Калинка Левхимия, милост за Йордан парализиран, милост за Иванка и Ради, Господи помилвай ги и знаеме какво става с тях. Молим и те за Георгин, развържи го от тия гнусоти, от тая гнусна миризма в апартамента му. Молим и те за Герган и цари краката му. Милост за Светла, болна от лупус, за Маргарита от Паркинсон, за Петка, сестра Петка от Добрич. Милост за сестра Темирушка за защита. Лети церени. Милост за Валентина и Цвети, майка и Валентина, майката на Цвети. Но в момента и двете са болни, Господи, и ето още две болни с температура. Помилвай ги, благослови ги и цари ги, Господи. Милост за Илия, бащата на брат Веско. Развържи го, освободи го и цари го. Милост за Никола, парализирано момче. За Кристина, късогледство, 4 диоптера, 12 годишна. Изабела, 7 диоптера, 13 годишна. Милост за незрящите Теодора, Мариана, Кирчо и Веска. Милост за Митко Пазарджих, високо кръвно и болки в краката над колената. Милост за Виолета, заболяване на щитовидната жлеза, благодарим ти за Виолета, Господи, че има подобрение, след като изхвърли изгоре част от книгите си. Милост за Евдокия и сестра й. Милост за Тани от Пазарджих. Милост за Стефан от Германия с болки в костите. Милост за Мартин от Силистра за изцеление. Милост за Петър, Елмира, Ваня и Румен. Господи, Петър е паднал и си чупил крака. Милост, под капачката, левия крак. Смили се за него, помилвай го и цари го операцията да бъде сполучлива, да се възстанови движението на левия му крак. Милост за Даниел с пукнат прещен от Русе. Господи, спаси целия дом на Даниел и цари пукнатия прещен. Регенерирай двигателните нерви и мозъчните нерви, от които зависи движението на краката му, на кръста му. Милост за сестра Елия, щитовидна жлеза в тежко състояние. Милост за Лили. Милост за Тихомир, 53 годишен електрокарист във Варна. Уволняват го, а вече възрастен, кой ще го приеме на работа? Смили се на тия люди, Господи, милост на тоя народ. И си кажи, брат, има ли информация за него? Малко по-добре. По-добре. Да, но брат ми, молете се за нас, много, много ни е тежко. То не е лесно да се види детето заради някакъв неспортист, нали, го да не може да мръдне. Почнал е да усеща леко, като му тръпна в краката, когато го педричка там по петите. Но, но за сега нищо такова не може да мърда още на любове. И предавам му бата му, молете се за нас. Нали, имаме нужда от вашите молитви. Така казва брат ми, аз съм Пресвети Лиан. Ами добре, ще се молиме и продължаваме всички да се молиме за това, че Даниел, запомнете го, Господ да изцери пукнатия прещен и то да бъде разбързано, да се върне в живота. Дали ние се молихме за една жена, аз съм ми казал, от Сан Франциско, вадим си по телефона, молихме си по скайпа, точно спукнат пети прещен на гръбнака. Тя не е могла да мърне, мъжа я носил на ръце, да я пренася от едно легло на друго. И след молитвата Бог подейства, Бог и цари, тя дойде в България, в квартал Люлин, покани на гости. Ето аз съм тая, която не можех да мърна. Благодаря на Бога. Господ върши чудеса. И сега иска само да ги вярваме, да повярваме. Добре.
Кажи, трябва. Имам проблем с тазобедрената става. Имам болки в тазобедрената става. А как е диабета? Ами... А сестра Бойка, да се молим, и тя има отекнах ръка, има проблеми с краката, но тя беше се парикьосала. Двете и дъщери са били на морето, когато е станало това и са ги задържали, там не могат да се приберат. Така че някои много брати се трябва, не можах да отида на море. Може да е било за хубаво, че не си отишъл на море. Защото там, ако те завари, не знаем какво може да ни се случи. Господ, обаче да се молим и за нейните дъщери, и за нея, за Мария, за сестра Бойка и за мене, с малко повишена захар. Но трябва да се научим да не ям сладкиши и ми пращат разни сестри на най-различни сладкиши, правили това, брат Петър, е това ти е от мене, е това, аз съм го направила специално за тебе и аз малко лакомията да ме освободи, Господи, от дух на лакомия. Амин, и мен и всички. Добре, ми да се изправим. Кажи, брат. Като говореше за човека с пух на тия преслен, спресове. Да. Виждам куп вестници, светската преса, един куп вестници виждам. Как вестници? Се продават вестниците, погодите? Да. Е това виждам, вестниците от света. Вестници, не знам какво може да означава. Вестите... И какво пише в те? Политика, какво може? Пишат? Занимава ли се, брати, с много с политика? За Исус се пише. А? Занимава се. Занимава се. И трябва да намали малко политиката. Той се беше амбицирал да става кандидат за общински съветник в Стара Загора, а ще му кажа да се откаже от тия си амбиции. Значи той сигурно следи пресата и... Ще продължиме, да продължиме да се молиме Господ да разкрие кирливите ризи на политиците, защото виждате, че те почнаха да си разкриват един по един, на това баща му такъв, оня баща му инакъв и какво става, че те са синджир марка, дето вика народа, обвързали са, уж се карат народно събрание, те са един дол дрънки, голяма част от тех, нали? Господ да ги разкрие и да освободи България от фалшивите политици. Амин! Да, даде изход. Кажи, брат Кирил. За сестра Красимира от Люлин да се молим. А? Сестра Красимира. Красимира, Краси. А, Краси, дето е на Марето, приятелката. И за нея да се моли ви. За Розалия също моля ви се. Много е тежко състоянието в този дом. Молете се вашите лични молитви. Повече се молете. Половин, един час. Молете се. Изповед ще направим. Изповед. А? Изповед. Ще направим. Ще направим, разбира се. Изповедай се, Панчо. Преди обаче да се молиме, Панчо предлага, и аз съм съгласен, сигурен съм, че и вие сте съгласни, постоянно да правим това отричане и тази изповед пред небето и подновяване на мирния договор с небесното царство. Господи Исусе Христе! Господи Исусе Христе! Идвам пред Теб с вяра! Идвам пред Теб с вяра! Че Ти си Божият Син! Че Ти си Божият Син! Умрял за греховете на целия свят! Умрял за греховете на целия свят! И за моите грехове! И за моите грехове! Съжалявам за всичко, което съгреших! Съжалявам за всичко, което съгреших! С думи, мисли и дела. С думи, мисли и дела. Съзнателно и несъзнателно. Съзнателно и несъзнателно. Моля те да ми простиш. Моля те да ми простиш. Аз от сърце прощавам. Аз от сърце прощавам. На всички човеци. На всички човеци. Които са съгрешавали против мен. Които са съгрешавали против мен. Моля те и ти да им простиш. Моля те и ти да им простиш. Почитам моите родители. Почитам моите родители.
и прародители, и прародители до трета и четвърта рода, до трета и четвърта рода, но се отричам от греховете, но се отричам от греховете, от неправдите, от неправдите, от беззаконията, от беззаконията, от пороците, от пороците. Ако върху мен има проклятие, ако върху мен има проклятие, поради мои грехове, поради мои грехове, или грехове на мои роднини, или грехове на мои роднини, моля те, унищожи проклятието, моля те, унищожи проклятието, и замени го с благословение, и замени го с благословение, защото ти като увисна на дървото на кръста, защото ти като увисна на дървото на кръста, взема моите грехове, взема моите грехове, и греховете на моите роднини, и греховете на моите роднини, върху себе си, върху себе си. Ако срещу мен са изговорени клетви, ако срещу мен са изговорени клетви, заклинания, заклинания, магиосничества, магиосничества и други сатанински клетви и прокоби, и други сатанински клетви и прокоби, моля те да ги унищожиш, моля те да ги унищожиш, защото е писано за теб, защото е писано за теб, че като дойде Син Божи, че като дойде Син Божи, ще унищожи делата на дявола. Ще унищожи делата на дявола. Дойди, Сине Божи. Дойди, Сине Божи. И унищожи делата на дявола в моя живот. И унищожи делата на дявола в моя живот. Дойди, Сине Божи. Дойди, Сине Божи. И унищожи делата на дявола в моето семейство. И унищожи делата на дявола в моето семейство. Дойди, Сине Божи. Дойди, Сине Божи! И унищожи делата на дявола в българския парламент! И унищожи делата на дявола в българския парламент! Аз се отричам от Сатана! Аз се отричам от Сатана! Отричам се от духа на Антихриста! Отричам се от духа на Антихриста! Отричам се от духа на лъжепророка! Отричам се от духа на лъжепророка! И от всичките им лъжливи учения. И от всичките им лъжливи учения. И ереси. И ереси. Не желая да имам нищо общо с тях. Не желая да имам нищо общо с тях. Нито те да имат нещо в мен. Нито те да имат нещо в мен. Аз искам тук на земята. Аз искам тук на земята. И във вечността. И във вечността. Да бъда с теб, Господи. Да бъда с теб, Господи, и с Твоите свети, и с Твоите свети, и за това искам, и за това искам да сключам мирен договор с Небесното Царство, да сключам мирен договор с Небесното Царство, като Те приемам за мой личен Господ и Спасител, като Те приемам за мой личен Господ и Спасител, за мой личен Освободител, за мой личен Освободител, и мой личен универсален лекар. И мой личен универсален лекар. И се старая да изпълнявам Твоите заповеди. И се старая да изпълнявам Твоите заповеди. И Твоите наредби. И Твоите наредби. И за това сега Те моля. И за това сега Те моля. Освободи духа ми от всякакво демонично влияние. Освободи духа ми от всякакво демонично влияние. Освободи душата ми от всякакво сатанинско присъствие. Освободи душата ми от всякакво сатанинско присъствие. Изцери тялото ми от всяка болест и от всяка немощ. Изцери тялото ми от всяка болест и от всяка немощ. Благодаря Ти, че освобождаваш духа ми. Благодаря Ти, че освобождаваш духа ми. Благодаря Ти, че спасяваш душата ми. Благодаря Ти, че спасяваш душата ми. Благодаря Ти, че изцеряваш тялото ми. Благодаря Ти, че изцеряваш тялото ми. Благодаря Ти, Господи. Благодаря Ти, Господи. Амин. Амин. Господи, Ти чу нашето желание да сключим мир с Небесното Царство и Ти обеща, че уния, които от сърце го направят, ще бъдат изцерени от всяка болест и от всяка немощ. Амин. И затова ние идваме при Теб сега, Отче Свети и Праведни,
Господарю на Вселената, и те молим и в името на Твоя единороден и възлюблен Син, да ни приемеш в Твоето небесно царство и да ни изцериш от всяка болест и от всяка немощ. Амин. Изцерявай и премахвай всяка болка и всяко страдание. Молим и Те за всички тия хора, люди, които ние предлагаме пред Тебе и които искрено се каят да бъдат изцерени и освободени от всякаква болест и от всяка немощ. Изцерявай и премахвай главоболия. Изцерявай и премахвай, Господи, болкени очите. И тук те молим и за дядото на нашия брат, който е опериран. Има много кръв, но слава Богу, не е неизполучлива операцията, но те молим и той да бъде напълно изцерен, окото му да бъде изцерено. От Благоевград, бъди с тях. Молете тези, които са се оплашени от земетресението, успокой ги и молете пази Благоевград и Симитли от повторно земетресение. Ако пък има земетресение, защото знаем, че такива неща ще дойдат, молимите да няма никакви жертви. Молимите и изцерявай стомаси, панкреаси, и изцерявай и премахвай, Господи, язви, гастрити, колити, и изцерявай, Господи, апандисити, и изцерявай жлъчки, и изцерявай бели дробове, и изцерявай черни дробове, и изцерявай генитали, и изцерявай простати, и изцерявай, Господи, щитовидни жлези. Много сестри страдат от това заболяване, между които и Елия. Изцери Елия и другите сестри, изцери ги, Господи, изцери щитовидните жлези. Моля Те, Господи, изцерявай кости, стави, изцерявай, Господи, от диабет. Молим Те за сестра Мария, молим Те за другите сестри, сестра Бойка. Нормализирай, Господи, диабета в телата им. Слава да бъде името Ти. Молим Те и изцерявай, Господи, кожни заболявания, кости, стави, и изцерявай, Господи, сърдечни заболявания, и изцерявай кръвно, нарушено кръвно налягане, и изцерявай артерии, вени. Моля Те за брат Иван от Герман, и изцери го, Господи, има запушени сънни артери, и цери го, защото това е много опасно. Запушване може да падне, да получи инфаркт или инсулт, и цери го и помилвай го, но най-вече го освободи, Господи, от тая измама и заблуда, че може да ползваме услугите на магиосниците. Молим и Ти за брат Петър, който е с чупен крак, да бъде и царен крака му. Молим и Те, Господи, да Даниел от Бургас и цари го това момче, да може да стане, Господи, да се възстанови, помогни на баща му да намали политиката, да не се облича по тая политика, защото ще бъде разочарован. Благодарим и Ти за тая френска пословица. Всички пътища към щастието в този свят водят до едно и също място, и то се казва разочарование. Само този, който дойде при Тебе, няма да бъде разочарован. И затова Те молим за бащата на Даниел, за майката на Даниел, да дойдат при Тебе, да отпърлят всичко това, което ги отдалечава от Теб, и сина им да бъде изцерен и благословен. Молим и Ти за, Господи, тия сестри, които са с висока температура, Гинка, Бойка, другата Бойка, и тия две сестри, които тук бяха представени с температура, да бъдат изцерени, температурата да спадне и те да бъдат изцерени. И тази жена, която е на майката на Симеон, Господи, помогни, дай спасително покаяние, изповяда греховете си, да бъде освободена от демона на COVID-19.
защото ти ми показа, че това е демон и той има власт и сила там, където хората вършат смъртни грехове. И ако тя е извършила смъртни грехове, да ги изповяда, да ги остави, за да оцелее и да живее. И сега всички заедно желаем да ти се помолим с молитвата, с която твоя син ни е научил да се молиме, и като се казва, и като се молиме да казваме: Отче наш, който си на небесата, да засвети твоето име, да дойде твоето царство, да бъде твоята воля, както на небето, така и на земята. Хлябът наш насъщни, дай го нам днес и прости ни дълговете наши, както и ние прощаваме на нашите длъжници. И не ги въвежди в изкушение, но избави нас от лукавия, защото е Твое царството и силата, и славата во веки веков. Амин. Вярно го преди Бог Отец, Вседържител, Творец на небето и земята, на всичко видимо и невидимо, и в един Господ Исус Христос, Сина Божий, единородния, който е роден от Отца, преди всички векове, светлина от светлина, Бог истинен от Бог истинен, роден, несътворен, единосъщен с Отца, и чрез Отбото слишал е станал, който заради нас човеците и заради нашето спасение, слезе от небесата и се въплати от Духа Святого и Дева Мария и стана човек и бе разпнат за нас при Понтия Пилата и страда и бе погребан и възкръсна на третия ден според Писанието и се възнесе на небесата и седи отясно на Отца и пак ще дойде за слава да съди живи и мъртви, и царство му ще има край. И в Духа Святаго, Господа, животворящия, който от Отца изхожда, комуто се прославяме и го славяме на равно с Отца и Сина, и който е говорил чрез пророците, една свята, вселенска и апостолска църква, изповядване на кръщение за опрощаване на греховете, чакам възкресение на мъртвите и живот от бъдещия век. Амин. Амин. Така, може да седнете. Дрехи, има ли дрехи? Има ли дрехи? Няма дрехи. Казвам. За този Петър, брат Петър, не знам какво беше. За чупения крак. Не знам това дали е втори път се дава. Виждам една ръчна количка, с едно коло. Една? Ръчна количка. Да, да. С въблища. И тя беше така, като пълно с върхи, като се молят и ти поставя въблищата да се намаляват от... Да се намаляват. Да. Имало опасност. Голяма опасност. Нали аз ми казах, той е паднал от колело. Натиснала е спирачката, предната спирачка на колото, прехвърлил се и той е висок. Маше около 1,90. Паднал е на коляното и кръка се е пречупила. Невнимание. Защото с другата ръка е говорил по телефона. И лявата ръка е натиснал предната, а ако е натиснал двете спирачки, нямаше да стане. И това е много често и с тия, които си карат по шосето и си говорят по телефона. И скочи изведнъж някой, доде се усети. И затова забраняват и глобяват катаджиите, като те видят, че караш и говориш по телефона. Но това е грешка. Когато почнава се моли за болните от COVID, чувам това нещо. Библейското име на този демон е Мор. Мор. Ами, вижте, това море идва за хора, които вижте какво правят. А и Бойка, сега, носи ми тук книги на хора, които
явно се изявяват като лоши учители, като еретици. И тя го знае това. И те си стоят в книги в къщата и ми питат, какво да правя? Но има какво да ми питаш? Очистете домовете си. Идва мор. Идва мор. Ето тая жена, която ви казва, нали, четах ви нейното свидетелство. Момента, когато очистих дома си, веднага започнах да се подобрявам. Веднага. Една друга сестра, момента, когато изфърлих книгите, веднага започнах да се подобрявам. Верно, че баща ми вика се развика, там нещо обаче укроти се, аз започнах да се подобрявам. Разберете, очистете домовете си, няма да стане така. Няма да стане вие да се наложите, всичко ще бъде изметено. Тие домове, които са пълни с богохулна, нали, ама Богомил Райноп е голема работа, той е написал не знам кой е исторически роман. И аз отварям една историческа книга, нали, на Богомил Райноп, отварям и чета. Цар Иван Александър имал един болярин, как се казваше, Огнян. И Огнян отива в манастира, и там манастира е царската дъщеря, която е по-монашена. И тя като го видела, така се притиснала при него, че той разбрал, че тя иска да правят секс. И тя му предложила да отида там в едно бутано парахниче, той каза, ама чакаме, там е пълно с змии и гущери, какво ще правим там? Абе там никой няма да ни види. Е сега, беше ли Богомил Райноп там при монахината? Какво е това? Да. Оплюване на монахините. Да. Това какво е? Ама той е голем писател, великъв голем писател е. Разберете, аз съм го чул, това са ми го казали хора, да не казвам кои са тия хора. Имаше конгрес на българските писатели. От Централния комитет са им наредили. Във всеки стих, във всяка книга, трябва да има написано нещо против Христос и против църквата. Чувате ли какво ви говоря? Това е решение на Централния комитет на партията. И тия книги седат по домовете ви. И там има оплют. Ели Исус, ели Дева Мария, ели некой свещеник, ели некой, не знам какъв. Затова вместо тия книги, вземете си, ето сега ви съветвам, купете си отец Арсений и четете. Да видите какво е било в Русия. Идват НКВД, арестуват свещеника, бой, обръщат чашата, потира с причастието, бият го, тормозат го, изкарват го на разстрел, а него 5-6 пъти са го изкарвали на разстрел. И нали, сега момента я чета тая книга, и преди такъв случай, когато са ги събрали, за да ги карат на разстрел, и изведнъж водените на разстрел започват да се смеят. Ама се смеят с страхотни крясъци и водещите са се стъписали какво става. Радостно се крекат и се смеят, изпълнени с свещен смях. Свещен смях ли? Те са побъркали хората преди да ги разстрелят. И да не казвам какви работи са правили, как са ги трепали и как са ги ударали и живи са ги затрупали втори и трети път. И това, ви стои в къщите, нали, за тия герои, които са избивали. Не говоря за отец Арсений, но на тия агенти на НКВД и тия, които са палели църквите и са ги избивали и са ги влачили по... Бог иска и те да се спасат. Ама богохулствата трябва да излезат от домовете. Моля ви се, огледайте библиотеките. Огледайте библиотеките. И Господ да ви помогне да огледам и аз моята. Аз я прерови 2-3 пъти я рова и се намирам. Се намирам нещо за изпърване. Сега искам да ви кажа нещо. Свети Николай II, цар на Русия, канонизиран за светец от Руската православна църква.
Между другото, той е командвал черната дивизия в Кавказ. И там е избито много, много, много население избито в Кавказ. Обаче аз се молих за него, защото сестра ми ми е подарила книгата Свети Николай II. И го сънувах целия в дрипи. Целият цар Николай II в дрипи. Така ли са светиите? В дрипи ли са? Не. Знаете ли как сънува Свети Иван Рилски? Като слънце грее. Като слънце грее Свети Иван Рилски. А той е в дрипи. Е, съжалявам, тази книга трябва да напусне къщата. Нали един от царете е откъснал западните покрайнини и ги е дал на сърби, от руските царе? Западните покрайнини, да не говорим и за това, Александър III пак го величава там, че руският цар Александър III, той е направил това бунта на русофилите и се избили маса българи. Ние не знаем тая политика, дето я правят тук. Нали, България се има някакви задължения към Русия относно освобождението. Да, така е, дали са, но това не е верно, дето е писано на... И аз съм го писал в моите книги. Аз съм го написал от Александър Невски на вратата. В освободителната война Русия дала 200 000 души убити. А тя не е имала толкова голема армия. Армия е 180. Не е имала толкова голема армия, разбирате. Пише го, идете, вижте го там на Александър на това. Сега, махнато е. Около 30 000 са убитите. Обаче, като дойде съветската армия, какво направи тук? Прати българската армия да се бие в Германия. Да се бие с сега чита, в, понеже една страна ми донесе тия енциклопедиите и там има закъсане неща от енциклопедиите, нали, как по западен трети украински фронт са пресекли при Ниш, Нишката епопея, не знам коя епопея, и България даде 30 000 убити в тая война. Върна си найем. Те са дали 30 000 за освобождение на България, ние дадохме 30 000 за освобождаването на Русия от германците. Ние дадохме 30 000, така че сега сме квит. Да не говорим, да не говоря за българските изкопаеми, за златото, за... говорил съм с инженери как са криели, крият златните мини, крият оловото, пише пусто геолог. Нали, говорили с мен, аз бех такъв геолог и трябваше да пиша тук екстър, тук не съм го правил, но тия геолози са споделени с мен. Искаха всичко да извлечат тук от България. Не може. И аз където беше екстра, пиша пусто, да остане малко и за България. Ето това са ми говорили геолозите. Така че Бог да ги помилва, сега ние се молим и за руснаците. Ама там са комунисти. Комунисти са 10 милиона били в Съветския съюз. Ама 200 милиона мои братя руснаци. Ами ти, те са мои братя руснаци. Ами тия братя украинци, аз съм ги видел. И руснаците ги видех в Москва, коленичили в църквата. В Одеса украинците коленичили, деца, жени, с малки момичен, с кърпи, всичко на колене. И това са мои братя християни. Аз съм против украинците, те са такива. Те не са такива, има такива, има и такива. Има такива и аз съм говорил по този въпрос. Не ставайте нито русофили, нито русофоби. Едните и другите се заблуждават. И едните, другите ги върти дявол. И едните, другите ги върти дявол. Да мразим руснаците, защото те са лошите. Да мразим украинците, те са лошите. Не може да мразим нито украинци, нито руснаци. Мразим греха. Греха. Но застанеш ли на тая позиция, вече си стъпил на плъзгава. На плъзгава, защото има светци в Русия, има светци в Украина, има светци в Сърбия, има светци в България, има светци в Гърция, има светци в Турция. Навсякъде.
Не можем и християните да взимаме такава позиция и да кажа, не, ние, еди, какво си трябва да прави. По въпроса, понеже тук в това, това писмо, което се изпраща до пастирите и до свещениците, нали, пише там за това, за даването оръжие на Украина или даването. Аз повтарям това, което съм чул и вярвам, че е от Господа. Господи, моля ти се, благослови България. Моля се, благослови България. И виждам едно поле, пълно с жени, с черни дрехи и черни завратки. Как да ви благословя? Виждаш ли тия жени, синовете им и мъжете им са избити с българско оръжие? Какво означава това? И ако не е това българско оръжие, икономиката на България загива. Еми, какво да правим? Аз съм видял, аз бех в Казанлък, в комбината, това е военния комбинат. И там началника на цеха ми каза, по този контейнер правим оръжие за Ирак, а по този за Иран. Когато беше Ирак, Иран, имаше война. По тая оръжието отива за Ирак, а по тоя за Иран. И дали сме против Ислямската република? Видяхте ли по телевизията показаха? Да. Пленени муниции на Ислямска република. Произведено в Сопот, произведено в Казанлък. Хората са го запечатали и ни го дават да го видим. Произведено в Сопот. И къде отива на Исламската република, която избива християни? И сега ние, Господи, благослови България. Ми ще я благословява да се покая България. Да се покая и да почне да произвежда това, което каза на времето, беше казал Славчо Трънски. На баща ми. Казал му, бай Ване, виж каква хубава трева. А той казал. Баща ми казал, аз съм бил ловарче, кравите много обичат тая храна, тая трева. А той му казал, но това не е трева, ба Иван. Той казал, не, трева е, кравите много обичат тая трева. Това е масло, млеко и месо. Това швейцарците щеха да го направят на млеко, месо и а ние го правиме на изсуха трева, която утре ще се запали и ще ни запали горите. Е това се вика думи. А ние се занимаваме, е това да беше произвеждал и чета сега в енциклопедията, понеже гледам България, е имала 10 милиона овци. 10 милиона овци. Имала е не знам колко милиона крави. В Долно Камарци е имало 2000 крави. И сега, като го говоря това, някои другари казват, да, ама са давали по 4 кг млеко. Е, добре, де, по 4 кг млеко, 2000 по 4, какво става? 8 тона. А сега има 4 крави. А сега, като има в Долно Камарци 4 крави, колко млеко дават? Колко млеко дават? И полето е пусто. И полето е пусто. Еми, да си купат край да си отглеждат. Как да отглеждат? Как да урат земята? Как да я урат? С ръце ли? Не може. То нема средства за производство. И затова, закъсали сме милост Господи. По милост Господи, както казва брат Христос, да замолим България, като стават земетресения и наводнения, да нема жертви. Да няма жертви! Защото другото ще се преживее. Но вие видяхте сега от това наводнение, може би и не се молихме за тия наводнения, има 4 жертви, 2 мъже, 2 жени, тия, които са опарени, те знаят. Те знаят. И така пак ще се молим, обаче ние сега молихме ли се да не има земетресение? Да. Молихме се, май. Кажи, брат, казвай сега. Видение, ако има. Има. Така, Димчо, когато се молихме, виждаме един свещеник да носи голям кръст. За
хората, които тук от списъците се молиме, и вкъщи се молих и изпитвах голяма мъка за тия хора, за техните болки, за техните мъки. Продължавайте да се молите. А когато се моли за различните болести, там ги изрежда, виждам един цигулар да свири на цигулка. По време на изповедта чувам топовни салюти. Ще има явно вести. Отричането. Да, по време на отричането. Топовни салюти. Така. Това е. Да си спомним за сестра Пенка, която за няколко часа беше изцерена от COVID. Така че тия, които са болни от COVID, да се каят и да получат бързо изцерение. На мен ми е спадала температурата до нула време. 2-3 пъти съм изцеряван от днеска за утре и не съм отсъствал и от работа. Благодаря на Бога. От много болести Бог изцерява, когато му се довериш изцяло и кажеш: Господи, прости. Добре, да прилагаме пост и молитва. В едно от тия откровения на брат Деяни записам: молите се, но не постите. Молите се формално. Прилагайте молитва и пост. Пост и молитва. Той род не излиза освен чрез пост и молитва. Не излиза освен чрез пост. Да, има много духове, които не напускат без пост и молитва. И така, прилагайте и пост, и не се страхувайте. Нема да умреме, ако един ден идеме само на вода, или може и без вода, а ще ни се подобри обмяната на веществата и ще бъдем по-добре. Така да се изправим и да се молим за Гърция, Турция и за Марокко. В Марокко има тежко земетресение. Да станат християни. Господ да ни пази от земетресения, от наводнения, още един път. Господи, молим те, опази България от катастрофални земетресения, катастрофални наводнения, катастрофални пожари, свлачища, вътрешни междуособици, и ако има такива бедствия, каквито и да са, молим те да няма жертви. Молим те, помилвай ни, благослови ни и остани с Твоята благодат в нас, да я занесем по домовете си и там, където отиваме. И сега благодата на нашия Господ Иисус Христос, любовта на Бога Отца, общението и ръководството на Святия Божи Дух да бъде с всички нас. Амин. С домовете ни. Амин. С родовете ни. Амин. С църквата на Господ Исус Христос на това място. Амин. В цяла България. Амин. И по целия свят. Амин. От сега и до века. Амин.